И здравейте хора, аз съм Владвеге. Няма да говоря толкова много, почвам да бързам веднага. Абонирайте се канал Скамбанка и нека да започваме анбоксинга. Е тук. Добре, ще отвориме. Първо ще отвориме двата мегабокса. Така, първия мегабокс. Така, 4 неща. Нищо. Само 2 джема, което е прави нещо. 2 джема сега. Така че отваряме 5 неща. И скин на Джеси. Добре. Така. Продължаваме към Brawl Pass 28 нива. Това е добре. Почваме. Първи старт дроп. Супериер. 100 кредити вземем с лошен старт дроп. Митик. Стискайте палци, хора, моля са. И пин. Не, вече това не е възможно, хора. Как ще ми дадеш пин от митик? Това вече не е за вярване, бе, хора. Добре, нека прежа. Още един стар дроп. Епик. И нещо. Така. Реар. Мале. Забе. Реар. За сега нищо. Малко почвам да са вече, че нищо няма да падне. Имаме се обаче. Каква беше това? Аз не знам. Багнали. Добре. Вземам просто този. Това е Legendary. Мале, толкова бързо изходяха нещата към Rare и Legendary, вече аз не знам. Така, хора. Няма да гледам. Затварям се очите. И Бел! О, хора, това е много добре. Добре, поне имаме герой. Добре, последни 2 става дропа. Имаме, вземаме код. Последни 2 става дропа. И се надявам на още един герой. Ако дори да нямам, доволен съм на нов герой. Так, е добре. Така, последни 2 става дропа. Така. Епик. Добре, пин на Бел. Добре, последен. Супериер. Добре, това е, хора. Имаме нов герой, който ще се опитам да апгрейдвам. Значи, гледай сега. Ще ме забавя сега. Толкова. Ще се опитам да го максна. Поне хайпер. Имаме хайпер чарджа? Да, той имаше хайпер чарджа. Се бърках. Ще има още стар опенинг. Ще има още 2 джеми. Стигат. Ще направим една игра. За сега една игра ще направим само. Добре. Една игра ще направим. Да го тестваме. Нека направим една игра. И това ще е от стар опенинга. Поне имаме нов герой. Това е нищо добре. Поне герой. Можеше да е Rare герой, можеше да е Супериер герой. Епик. Доволен съм и на това. Така че... Чакайте ме, хора. Тук да ги оттепя. Ще убия ембито. Не. Убиха му. Това ще, хора, от клипа. Умрях, за жалост. Така че мисля, че това ще от клипа. Чакайте някакъв скинч. Няма. Абонирайте се канал Скамбанка и от мен. Чао!